Diabolskim matko. Prawie krzyczało. Co snimał, kiedy widział kamerę? Nie, nie śmigi na prawie. Ja snimam jak да, но тя не се вижда още. Тя като срещу това не стои. Много бледа е. Трябва достатъчно тъмно да смъртни. Вижте, сега са такова нам. Значи като снимам, той гледа е така, защото това скетка.